Здравейте, приятели! Ето още един интересен сервер, който намерих. Пускай с това ORR, Faction Server with some Minigamers like Quick, Kit PvP, PvP plus mod, Arena Sun, Skybox, Survival. The server has Heroes RPG, Classes and Custom Magic Spell and Magic Lot Drops. Така. Всеки разполага с това, с 10 розова вълна, с един хляб и с дървена кирка. Да, 5 хляба. Всеки разполага с по 0 голд, което се среща много рядко, защото в повечето сървъри имаш минимум 30 голд. Изглежда, че в този сервер няма изобщо никакъв. Така. Да видим. Тук. Пускате 5 левел. Нещо не мога да го схвана на този сервер. Ако клипа ви е харесал, ми кажете, ще ви кажа IP адреса. И това е от мен. Край. Ще се видим утре. Ще се видим в следващия епизод. Извинете за объркването. Чао!